Какво става, хора? Аз съм Слави. Аз съм Валентин. В днешното видео сме в Мол Плаза, детски център, заради него и ще направим предизвикателство, кой може да скочи по-далече с засилка на тези стълби. Нека да започваме. Поста. Хора, аз съм по наред. И сега ще видим с засилка колко ще скоча. Добре, скочих на това оранжево. Спри на пауза. Добре, хора. Вале, с един скок. Както аз го направих, Валентине. Не така. Виж, така. Така с един скок. Давай наново. Старт. Добре, давай. Имаш втори опит. Стоп. Добре, ти успя. Първо ти пипна кръка. Ето това синьо. Да. Добре, ти си на ето това синьо. Аз съм на това оранжево. Да. И това означава, че аз печеля. Как хора ще следи?